Здравейте, дами и господа! Добре дошли в епизод номер 4 от нашата поредица Страйк. В днешният клип ще видите изключително интересни новини. Стартира новият боулинг сезон, така че нека лека по лека да погледнем какво ново имаме. Нека започнем подобаващо, като ви представя отново апдейтнатият списък на всички картотекирни състезатели към Българската боулинг федерация. Завърши периода, в който можеха да се запишат индивидуални състезатели и отбори, и ето това е тя. Имаме над 100 играчи, ще бъде един много интересен сезон. Още по-интересно, излезе и актуална обща ранглиста за всички състезатели, всички турнири, която е към 1 октомври. Така че може да видите, много интересно става, особено на върха, пък и по-надолу, около 10-то, 20-то, 30-то място. Близки са резултатите, предстои един много интересен сезон, аз нетърпение очаквам да отразим всичко, така че да видим къде ще свърши тази ранглиста към края. Последната таблица, която много ми се иска да погледнем заедно, е тази, която всъщност ще определи кои са участниците в Мастърс, един турнир, който идва съвсем скоро през декември. Това е ранглиста за Купа България, т.е. последните турнири, най-доброто представяне на атлетите в последните месеци. Там разликите са толкова минимални, че аз не смея да правя предположения. Нека да видим какво ще стане сега с първите няколко състезания. Сложихме точка на първия турнир за този състезателен сезон, а именно юбилейното издание на неделната лига номер 10, което макар забавен се получи много сериозен турнир. 50 участници, разделени в 10 отбора, имаше една превара за отбори и индивидуално. Нека набързо разгледаме какво се случи, а пълната статия, пълния анализ, всеки етап, може да намерите на сайта на Българската боулинг федерация. Най-горната статия е точно за това. Както казах, имаме две категории – индивидуални и отборни. Отборното се получи, като взехме 10-те най-добре класирали състезатели според Купа България, които бяха капитани. Към тях по съвсем случайен жребий се определиха останалите играчи. 5 игри квалификации – много интересни, високи резултати, някои отбори по-близки един към друг, други с по-голяма разлика, но най-добрите три бяха на първо място отбора с име Пепси, в който звезда беше Дарин Трянов, който много добра игра показа и ги класира на първо място с 196 среден. Втори бяха Лимоните, в които имаме настоящ републикански шампион Радослав Тенчев и някои много други добри играчи, като София Стоянова, Антуан Маринов. И третия на финал влезе моят отбор, който беше Мастърс. Подкрепихаме много сериозно някои играчи от Б-група, така че ние играхме полуфинал. Какво случи на този полуфинал? Мастърс срещу Лимоните. Добра игра на двата отбора, признавам някои наши грешки, които доведоха до победа на Лимоните и съответно финал между Лимоните и Пепси. По-добрите играчи със сигурност бяха тези в Пепси. Те успяха и да задържат едно много силно ниво, на самия финал се наложи Дарин Трянов с над 200-250 точки, така че заслужена победа за тях. В индивидуалната категория, там пък имахме тотална изненада. След като се класираха много добри състезатели, сред които и някои от нашите топ играчи, аз лично бях на първо място, обаче след някои изненадващи матчове аз загубих. Така направиха и някои други, като Пламен Станчев и така нататък. Достигнахме до полуфинал между Стилян Маринов и младата София Стоянова. Стилян Маринов там беше изключително точен, много добре вървеше играта с лява ръка естествено и той успя да победи. Лека по лека достигнем до финала, където срещна Дарин Траянов, ами битка на двамата най-добри левичари, която завърши с победа с 271 точки за Стилян Маринов. Поздравления! Просто това момче имаше страхотен ден, страхотна игра и му пожелаваме успех и в момента на Fantastic Open. Многото събития обаче няма да ни отклонят от нашата любима рубрика, в която аз ще ви покажа някои от най-добрите сплитове и специално красиви затваряния, които множество атлети успяха да постигнат по време на неделната лига. Аз бях впечатлен, така че нека заедно наблюдаваме това кратко клипче.
Следващия ден след неделната лига обаче идваше нов турнир, който обаче използва същото масло. Запомнете ето тази схема на намазване. Тя ще бъде използвана на три поредни турнира подред. Неделната лига, Фантастико 103 и София International Open, което ни е най-важният международен турнир тази година. Така че на това масло ще гледаме много игра следващите седмици и дни. В момента се води Фантастико Open 103, то започва в понеделник на 3 и чак ще продължи до 10. Следим го, харесайте нашата Facebook страница, където всеки божи ден може да видите апдейти и кои са най-добрите в момента и в двете трите категории. Докато цялата тази седмица тече Фантастико Open 103, имаме интересна новина. Ще имаме представител съвсем скоро на ECC 2022. Това е огромният форум, на който събират едни от най-добрите атлети от целия свят и там ще ни представлява нашия републикански шампион Радослав Тенчев. Така че много успехи му пожелаваме, ще бъде изключително интересно и ще се постараем да го проследим и него. Ако има картина, ще ви представим най-хубавите удари и естествено докъде ще стигнат нашите български представители. Нека да видим. С тези няколко анонса смятам да приключим това издание на нашето предаване Strike. Надявам се то да ви е харесало. Предстоят само интересни неща в боулинг света, така че не забравяйте да се абонирате и да харесате нашата страница. Благодаря ви сърдечно за гледането. До нови срещи!